Здравейте, приятели! Приближаваме се към картината на голямата наша певица Лили Иванова. Вие може би вече сте чели за тази картина във Фейсбук и аз дойдох да я снимам за вас. Лили Иванова, която ни дари с толкова много песни: Камино, Хризантеми, Ветрове. И въпреки че вече толкова много е в златната възраст, все още е красива, все още пее и все още пълни залите. Аз не мечтая, аз действам. Лили Иванова. Искам да ви обърна внимание на качеството на тази картина. Погледнете какви багри има този букет, колко са живи розите. Лили Иванова е изобразена в най-добрите си години, в разцвета на своята красота, а той продължава цял живот. И трябва да ви кажа, че автор на тази картина е жена, която е достойна за славата на Лили Иванова, защото се оказва, че тя е глухоняма жена, но дарена от Бог с много голям таланта да рисува и с много голяма жизнена сила и енергия. И въпреки всички изпитания, тя създава този шедьовър. Ами, поклон пред тези жени.